Започваме да теглиме жребии за коледен тенис турнир по двойки Bubble Art Pro Sport, който ще се проведе на кортовете на 1882. Имаме записани 12 двойки до момента. Двойка номер 1 Елена Андонова и Петър Котев. Чакай да ги хвана само така. Номер 2 Борислав Константинов и Росен Петров. Номер 3 Станислав Савев и Анжел Ангелов. 4 Камен Маздрашки Мартин Цочев. 5 Дариел Стойнев Емил Манчев. 6 Мариан Златков Благой Деянов. 7 Христо Валеов Алексия Василева. 8 Мирослав Асенов Владислав Стойнев. 9 Кирил Валеов Иван Златков. 10 Калин Григоров. Секунда, всичко е. Атанас Савов. 11 Борислав Митков Томат Пойрязов. 12 Николай Карагьозов и Христо Михайлов. Така, схемата на турнира е за 12 души, като имаме 4 поставени. Първи поставен ни са Камен Маздрашки и Мартин Цочев, поради предното класиране на Камен Маздрашки. Втори поставени са Емил Александров и Петър Котев. Трети и четвърти поставени съответно са Христо Валеов, Алексия Василева и Кирил Валеов и Иван Златков. Сега ще теглиме жреби, да видим Христо Валеов и Алексия Василева в коя част на схемата ще бъдат поставени. В горната част или в долната част. Ако изтеглиме от купичката число, което е четно, отиват горе, ако изтеглиме нечетно, отиват долу. 12, четно, горе, Христо Валеов. И Алексия Василева отиват в горната част на схемата. Поставени, първи матч. Чакай. Съответно, пак поставени, но отиващи към долния поток са Кирил Валеов и Иван Златков. Така, започваме да изтегляме мачовете от първи кръг. Първите мачове се играят в понеделник. Имаме две двойки, които са обявили, че няма да могат да играят в сряда. Затова и двете двойки трябва да играят в понеделник. Едната двойка е Борислав Митков и Тома Пойрязов. Така. Сега ще изтеглиме къде ще играят те. Ако числото, което изтеглиме е четно, отиват горе, ако числото, което е нечетно, отиват долу. Или първи или втори мач от понеделник. Изтеглихме 6, отиват горе. Така. Сега теглиме техен съперник за мач от понеделник от 9 часа. И това е двойка номер 10. Калин Григоров и Атанас Савов. Матч номер 2 в понеделник. Двойка номер 11. Това са Борислав Митков и Тома Пойрязов, които бяха изтеглени. Затова преминаваме към друг номер. Двойка номер 12. Николай Карагьозов и Христо Михайлов. Играят понеделник в 9 часа. Сега ще изтеглим и тяхния съперник. Това ще бъде двойка номер 2. Борислав Константинов и Росен Петров. Така. И последния матч, който ще си играе в понеделник.
Двойка номер 1. Това е Елена Андонова и Петър Котев, които са поставени под номер 2 в долната част на схемата. Затова теглиме друг номер. Двойка номер 2, изтеглихме ги и тях. Борислав Константинов и Росен Петров. Двойка номер 5. Дариел Стойнов и Емил Манчев. Играят понеделник в 9 часа. Срещу двойка номер... Това трябва да е 6. Това е 6. Да, от тази страна. Двойка номер 6. Мариан Златков и Благой Деянов. И матч от първия кръг, който ще си играе сряда. Номер 1, казахме това са Елена Андонова и Петър Котев, те вече са в схемата. Номер 3, Станислав Савев и Анжел Ангелов. Те играят в сряда. Срещу номер 8, Мирослав Асенов и Владислав Стойнев. Така. Още веднъж ще прочита мачовете. Първи кръг Борислав Митков и Тома се изправят срещу Калин Григоров и Атанас Савов. Николай Карагьозов, Христо Михайлов ще играят срещу Борислав Константинов и Росен Петров. Дариел Стойнов и Емил Манчев ще играят срещу Мариан Златков и Благой Деянов. Станислав Савев, Анжел Ангелов играят срещу Мирослав Асенов и Владислав Стойнев. Това беше теглянето. Програмата и схемата ще бъде изпратена на всички участници в турнира, както и ще бъде публикувана в Facebook страницата ни. Благодарим.